Мили малки мини абсолвенти от 4-ти Б, Пея Яворов, искам сега да дадем думата на вашата класна ръководителка, госпожа Тракийска. Аплодисменти още веднъж. Уважаеми ученици, уважаеми родители, изключително съм доволна, щастлива от това тържество, което не прилича на раздяла, а един старт за нещо още по-хубаво и още по-успешно. Ще бъда много кратка. Първо ви поздравявам целия клас за успешното представяне на матурите, защото сте класът постигнал най-високи резултати и по български език, и по математика. В тази връзка искам да кажа, че всяко усилие се заслужава и ако сте ми били сърдити за това, че съм изисквала много, то има защо. Така, бих искала да пожелая първо да сте здрави, успехите да ви съпътстват. С този скромен подарък, който съм подготвила, вие ще видите, това е нашият символ. Ние преминахме през пчели в първи клас, бяхме сови във втори, в трети делфините много не се получи да поплуваме волно и така да се отдадем на творчеството, и в четвърти клас бяхме лъвовете, които достойно се представихме. Няма да говоря за този изминал период, който, както вие казахте, госпожо, все едно, че година и половина мина като сън. Няма да се връщам назад и няма да говоря за пандемията, нека това не се повтаря. Но вие бяхте истински герои, за което ви благодаря. Уважаеми родители, вие сте хората, на които благодаря от сърце. Благодаря за помощта във всеки един момент в учебната дейност, особено в онлайн средата. Без вашите усилия ние нямаше да постигнем този резултат. И така, песента за приятелството после ще ми я изпеете. Сега ще дам думата на госпожа Дрешева за пожелание, след това ще връчим удостоверенията. Аз искам да ви пожелая здраве, бъдете неудържими, запазете това пламъче, което виждах в очите ви, любознателност, търпение, усилие, и нека се запази този прекрасен колектив. Подкрепете се винаги, както е било до тук. Чувствайте зад гърба си помощта и обичта на вашите родители. И им благодарете. Пожелавам на всички едно прекрасно лято.
Наистина много съжалявам, че от 5-ти клас ще продължаваме без госпожа Тракийска и госпожа Дрешева. Изключително много наистина съм доволна, че това и аз и всички родители, че това бяха нашите учителите на нашите деца. Благодаря ви, искаме да ви поднесем нещо от нас всички, от децата, за спомен, за да се спомните за нашите деца и в бъдеще. Благодаря. Без облак някой е спрял земята, а бедрата ти са топли, гледаме към вълните и на тях снега с китара пара ево морето и морето е комара. Времето лети, все по-далеко ние последи, но по-полека черно ни глади, като пират.